Българската стопанска камара започва проект за насърчаване на по-дългия трудов живот. Наш гост е ръководителят на този проект, Томчо Томов. Той вече е при мен в студиото. Добро утро. Добро утро. Важно да уточним какво имаме предвид под по-дълъг трудов живот. Това са понятия, които са въведени преди години на европейско равнище. Понятието сребърна икономика, афтик, ейджинг, активно стареене, по-дълъг трудов живот. Всъщност те проистичат от проблема с увеличаване продължителността на живота и с застаряването на работната сила, която е глобална тенденция. Чакайте малко, прозвуча проблема с увеличаване продължителността, т.е. от една страна е хубаво, че хората живеят по-дълго, нали? Но може би визирате това, че... Това не е проблем. Да, то не е проблем, но за хората това е нещо чудесно и продължава като тенденция някъде. Но за социалната система години, именно след 10 години, може би средната продължителност ще бъде около 80-85 години. Проблемът е за до някъде за пенсионно-осигурителната система, здравната система. И до някъде това е възможност на хората да удължат своя трудов живот. Ние не говорим за удължаване на възрастта за пенсиониране, законно установение. Важен момент за това задавах въпроса, да. А говорим за една допълнителна възможност хората да продължат да бъдат активни, да допринасят за обществото, да имат по-друг смисъл в живота, освен рутинното остаряване, да получават доходи, да имат едно по-добро жизнено равнище. И в момента наблюдаваме, че около 100 000 хора, които са придобили правото на пенсия, продължават да работят. Предимно като охранители, да си го кажем направо, една голяма част. Не е само. Не е само. И в образование, и в здравоопазване, да, и други сектори, да, където има остър дефицит. Но идеята е да създадем условия, които да насърчават и които да бъдат съобразени, условия, говоря за работна среда, които да насърчават по-дългото оставане на работа, по-дългата трудова активност. Можем на да хората. Кажем какви са тези условия? Можем да кажем. Ние, това ни е целта и да изследваме. Има добри европейски практики. Тези условия са свързани с безопасността на труда, с ергономията на работните места, с начина на организация на работния процес и с уменията на менеджмента да управлява различията. За нас проблем не е само това поколение 60+, а изобщо нараства така конфликта между поколенията на работното място, информационната пропаст между тях. Различията трябва да се управляват не от гледната точка на едно поколение, а да се използва най-доброто от всички поколения. Така че много е важно да се създават условия за солидарност между поколенията и за трансфер на знания, на опит между поколенията на работа. Само скоба да отворим. Спомням си преди години, че беше обратното. По-възрастните хора, които бяха навършили пенсионна възраст, но продължаваха да работят в дадена институция, така гледаше се и се говореше да бъдат изгонени, за да се освободи място. Ще вземат места на по-младите, да. Докато сега явно се оказва, че няма млади хора. Не е вярно, да. Не само, че няма млади хора. Не е вярна тази тенденция вече. Първо, в близките 7 години ние ще имаме нужда от над 500 000 работници и служители, специалисти. Второ, изискванията все повече нарастат към квалификацията на хората. Търсят се хора с опит, с висока квалификация. Така че тук не става дума за заемане на работни места, напротив, за остър дефицит на работни места, който и в момента се усеща и пазара на труда е почти в криза. А след няколко години просто проблемът ще бъде много сериозен. Този проблем няма да се реши само с нос на работна сила отвън. Още повече ще знаем, че има много пречки, затруднения. Хората на възраст 60, над 60 години имат потенциал, имат качества, имат мъдрост,
имат мотиви и могат да бъдат и опит, и могат да бъдат много полезни. Това са около 1 000 000 – 200 000 души, които се навързват между 65, 67, 68 години. Но най-важният според мен момент е дали искат да го направят. Кажете ми, има ли проучвания? В чужбина знам, че понеже им го... нивото на пенсиите им го позволяват, когато се пенсионират, да започнат, примерно германците със сигурност, да започнат да обикалят света. Нашите пенсионери не могат да си го позволят това. Затварят се, започват да ядат кисело мляко и хляб и лека, защото стигат само за това едва ли не пенсиите, по-голямата част, въпреки че има и пенсии, и пенсии. Но имаме ли някакви проучвания в тази посока? Каква е настройката? Наясно съм и другото, че една част от хората са свикнали да работят и когато се пенсионират, изведнъж се чувстват недобре и психически, да. Оттам и се разболяват, застоял живот започват да водят и така нататък и така нататък. Ако си нямат целце с градинка, нали? Но това вече са различни сценарии. Има проучвания в Европа. Това, което в България на първо четене показват статистическите данни, както казах, че някъде около 100 000 работници в пенсионна възраст продължават да се трудят. Само тази година са потърсили услуги и посредничество на бюрата по труда някъде около 1500-2000 души. Това показва, че има активност, има желание. Този проблем е общо европейски. Така че България в една по-специфична ситуация, все пак доходите не позволяват такъв стандарт на живот. И една такава възможност за допълнителна работа би подобрила и стандарта, би дала и възможност за всичко това, за което говорите. За да се създадат условия, трябва малко да погледнем някои въпроси, свързани с известно дискриминационно отношение. То не е само към тази възраст, то и към млади хора и така нататък. Но след една определена възраст започват трудности с намирането на работа. Има проблем по отношение на новите технологии, усвояването на новите технологии, свързани с информационно-комуникационните технологии. Има проблем по отношение на преквалификацията, която е необходима все пак. Преди години, миналия век, ако завърши едно висше образование, то ти е достатъчно за 20-30 години тази квалификация. Сега една такава квалификация се изчерпва много по-бързо за 4-5 години и трябва да продължаваш да се усъвършенстваш. Така че има много въпроси, много нагласи, но може да се каже, че ако работодателите те проявяват интерес, защото сме притиснати от ситуацията на пазара на труда, създадем необходимите условия, необходимия подход и създадем възможности да се ангажират такива хора, това е един много сериозен резерв и могат да се решат много сериозни проблеми, както на пазара на труда, така и с жизнения стандарт на хора. А още повече, когато, както казахте, човек продължава да бъде активен, ангажиран, той много по-добре съхранява здравето си и намира смисъл във всичко. Добре, като говорим и за мотивация и на тези хора, и не само на тях, и на младите, защото и за тях, и тях ги споменахме. За мен си остава основен въпрос. Ето сега, преди нашия разговор, видяхме правителството запазва тази линия, обещанието да го спазва за увеличение на учителските заплати. И все си мисля, че ще успее да се, поне в тази сфера, да реши проблема с липсата на учители, въпреки че там има и друг момент. Там има... трябва да върнем уважението към тази професия, към хората, които я работят, което според мен е по-трудният момент, но няма да се впускаме в подробности. Работодателите в крайна сметка склонни ли са, защото на част от тях си спомням реакцията. Вие споменахте за вноса на работници, но казахте, че това няма да реши проблема. Но склонни ли са? Каква част от работодателите склонни да увеличават заплатите и каква да тръгнат по този път на внос на работници? Значи тенденцията към ръст на заплатите, няма да повтарям статистически данни, тя е очевидна. Въпросът от каква база са тръгнали тия заплати за да нарастват и какво е сравнимостта им с европейските стандарти. Естествено,
подхода на работодателите е свързан с нивото на производителност и с дефицита на кадри. Когато някои специалисти са нужни, работодателите естествено договарят съответно пазарно възнаграждение. И това се очертава в някои сектори. Картината е пъстра. В едни сектори заплатите много ще продължат да нарастват. Даже забелязваме в тези технологичните, високотехнологичните сектори, че млади хора се връщат вече и от чужбина. В други сектори, в зависимост от икономическото състояние, заплатите ще нарастват с по-бавни темпове. Но тенденцията е към нарастване на възнагражденията. Естествено, това не е самоцелен процес. То може да фърли страната в рецесията. Това нарастване на възнаграждения трябва да е свързано с два фактора. С производителност на труда и с квалификация, висока квалификация на хората. Когато инвестираш в квалификациите, когато се усъвършенстваш, ти ще имаш една гаранция за много по-високи доходи. Вече високо квалифицираните кадри започват да договарят самостоятелно възнагражденията си с работодателите. Не, тази тенденция на всички по толкова, на всички по-равно вече е мина. Но ми се струва, че си знаят цената високо квалифицираните и сме отворен пазар, пътя към Европа е отворен. Да. Може би тези дни говорихме с представител на медицинските сестри, на здравните работници и стана дума, че в Англия, Германия стартовата заплата е от 2000 евро нагоре, а те се борят сега тук да постигнат две минимални, нали, 1120. Да. И тази тенденция всеки около 80% от завършилите медицина заминават за чужбина, дали под формата на специализация или под формата на работа. Тя задълбочава кризата за такъв тип кадри. Но не са само това кадрите, които се търсят. Изобщо в бъдеще, за сега търсим изключително много кадри със средна квалификация. Какво стана с инженерния проблем? Имахме да на инженери продължава, проблеми. Продължава да се задълбочава в някои сектори, продължават да се търсят инженерно-технически кадри. То не е инженерен проблем, според мен това е проблем на образованието. Защото то струпва специалисти в една област, има дефицит в друга област. Световната тенденция е да се увеличава дела на високо квалифицираните кадри. И това е характерно и за България. Ще се търсят все повече хора с висше образование и с висока квалификация. А другата тенденция е да се увеличава и дела на ниско квалифицираните. Изобщо ножицата в квалификацията се отваря между високо и ниско квалифицирани кадри, а също и неравенството в доходите им. Така ще нараства, което предизвиква и някои социални проблеми, по които е добре да се помисли. Вашия проект... Нашия проект... Засяга ли точно това, за което да, говорите? Да, засяга много широк кръг от области. С няколко думи, целта на нашия проект е да помогнем така решаването на някои въпроси, свързани с кризата на пазара на труда, да увеличим заетостта на хората чрез създаване на условия за оставане по-дълго време на работа, както го наричат в Европа Active Aging, активно стареене, че създаване на условия за развитие на така наречената сребърна икономика, за която се говори, тя е нещо по-широко, отколкото пазара на труда. Тук става дума за дигиталния преход, става дума за услугите, които се предоставят на хората в третата възраст, става дума изобщо за съхраняване на здравето им, по-активно включване в живота на обществото. И другата цел е да така подобрим нагласите, да усъвършенстваме условията на труд, параметрите на работната среда, методите за управление, за да можем да създаваме среда съобразена с възрастовите особености, поколенческите особености на различните генерации. Няма много време, обаче ми кажете всичко това, което изброихте току-що и по време на разговора, ми се струва, че може да бъде реализирано от зрели, интелигентни, можещи работодатели, мениджъри. Имаме ли достатъчно такива в нашата страна? Преди да отдам един краен отговор, на мен ми се иска да кажа, че този проект ще бъде реализиран на етапи.
Първо ние ще изследваме нещата. Ще видим тенденциите. След това ще обучаваме, ще развиваме тази култура. Естествено, че е въпрос на култура по отношение на управление на различията. След това ще предприемем мерки на ниво браншови организации на работодателите и ще разработим различни инструменти, с които да подпомогнем работодателите да осъществяват дейност. Ще отидем в предприятията, ще консултираме и внедряваме тези инструменти. Естествено, че това е въпрос на мъдри, интелигентни работодатели. От друга страна, работодателите имат остра потребност и до някъде и ситуацията ги притиска. Така че от една страна е въпрос на мъдрост и на култура, но от друга страна е въпрос на бизнес потребност, която ако не овладееш, просто няма да оцелееш в съвременните условия. В същото време изглежда и много трудоемък този процес. Според вас колко години ще отнеме? Значи, промяна на мислене, промяна на ценности, на нагласи е един изключително дълъг, продължителен период. Ако трябва да говоря, това са десетки години и повече, ако се случи. Въпросът е, че трябва да се тръгне от някъде и трябва да се създадат условия, инструменти, за да можем да осъществим това. Тук става дума за промяна на мислене както на работодатели, менеджмент, така и за промяна на мислене на хората, които са в законна пенсионна възраст, също по отношение на тяхната трудова активност и начин им на живот. Тоест да се изкорени онази приказка позната, той ме лъжи, че ми плаща, аз го лъжа, че му работи. Да, нали? Да, до голяма степен. И до голяма степен става дума, това не е само задача на работодателите. Проектът ни е свързан и с социални партньори, с синдикатите, представете, и задача и на държавата, която в момента развива такава стратегия. А за да го има този проект, ние трябва да имаме и физически единици хора. И имаме друг огромен проблем демографски. Аз нямам информация да сме обърнали тренда. Не. Там. Не, това нещата се задълбочават. Освен качествения недостиг на умения, ние все повече при нас се задълбочава физическия недостиг на хора. Имаше публикувани данни на БАН. Средната възраст според Световната банка, България е с най-рязък спад на население в трудоспособна възраст. Сред изследване след 140 държави. Това е много сериозен проблем и пак казвам, има много резерви, които могат да се търсят на пазара на труда. Проблема с активното стареене, хората, които могат да бъдат включени в пазара на труда в пенсионна възраст, е един от начините за решаване. Но пред нас стои проблема с 300 000 неучащи неработещи млади хора, стои проблема с някои групи, малцинства, при които безработицата е начин на живот, отношението към труда. Голям кръг въпрос. Трябва да приключим разговора сега, но сетих, че ако вкараме възрастните хора, голяма част от тях, продължим техния трудов път, няма кой да гледа внуците. Ако пък увеличим, решим демографията, увеличим раждаемостта, младите хора, майките и бащите, за да могат да работят пък, нали, бабите и дядовците знаем, че трябва да помагат. Ако и те са на работа, нещата са сложнички, наистина, но друг път ще продължим в тази посока. Въпрос на лично семейно решение, да. Томчо Томов от Българска стопанска камара, благодаря за това гостуване.